Искате ли да реализирате желанията си с лекота и удоволствие? Тогава заповядайте в програмата ми "Пожелай си нещо и се усмихни", която е с 5 видеоурока на български език, като първият е безплатен, за да може да прецените дали да останете до края в програмата. Но ако решите да останете, получавате подкрепа, поддръжка от мен през цялото време. Освен това, ще получите специален подарък от мен, ще получите и сертификат за завършен курс и ще се научите да сбъдвате своите желания наистина лесно и да живеете живота на своите мечти. Цената е още по-интересна, тя е любима сума, т.е. вие определяте според вашия бюджет колко да заплатите за тази информация, изключително ценна информация, която ще ви научи как да създадете вашата мечта на реалност. Не отлагайте, направете го още днес. Линкът е под видеото, присъединете се в Viber групата и аз ще ви отговоря, ако имате допълнителни въпроси. Благодаря ви!